Отново сме в коледно настроение. От всякъде се чува Марая Кери. Гледаме си сам вкъщи и рязко сменяме каналите на телевизора, когато се появят реклами с дядо Коледа, който се бори с диарията. Общо взето, идилията е на макс. И понеже традицията повелява в нашите коледни епизоди главни герои да са семейство Христови от Младост 2, и този път няма да я нарушим. Тази година нашите герои са решили да си направят коледна почивка в Боровец на All Inclusive с пари събрани през последните 5 години, наполовина изядени от инфлацията, но леко възстановени от неочаквания коледен бонус на бащата Иван, чието шеф Наско решил да развърже кесията си за първа година, тъй като наскоро за малко щял да гушне букета, след като паднал от стълба, докато оправил покрива на кочената на тъща си, но тъй като паднал върху прасето, не успял да си удари главата и по този начин прескочил трапа. След като Наско осмислил живота си, най-доволни останали Иван и колегите му, а в последствие и останалите от семейство Христови, тъй като били на своята дългоочаквана почивка. Та в тази история единствено недоволно останало кучето Джеки, защото в хотела било забранено за домашни любимци и се наложило само да се гледа в панелката, като по този повод госпожа Христова му платила HBO-то за 1 месец, както и неплатените сметки за тока. И така, увлечени в детайлите, се пренасяме в Боровец, където Христови вече са се настанили в хотела, тарашили са ресторанта и са в готовност за нови подвизи. Бащата Иван решил, че най-яко ще му бъде да прекара времето си на бара и да ръга бирите една след друга, докато женския състав на семейство Христови решили, че са дошли заради ските и точно натам са се запътили. Ванката, както си седял на бара, изведнъж към него се приближил друг гост на хотела и седнал на съседния стол. Това бил Галин Кръстев, шеф на малка фирма за компютри, като от време на време се занимавал и с дограма. Той също дошъл на почивка с семейството си, представлявано от жена му Симона, големия син Благо и малката дъщеря Габи. Двамата бързо намерили общи теми на разговор, като гладните политици, които само крадат, мизерията в държавата, скапаните съседи, които всеки път им паркирали на място пред блока и други супер безинтересни истории. Докато двамата пияници дуднели на бара, техните семейства по супер яката случайно се запознали на ски пистата. Майките Елена и Симона бързо намерили теми за разговор, като кулинарни рецепти, домакинство и как не попаднали на свестни мъже. В същото време Стела и Габи се пускали заедно с ските, а Благо набързо хвърлил око на Веси, обаче тя от своя страна го хванала за лимонка и го накарала да я снима за TikTok, докато прави някакви тъпоти на снега. Денят преминал набързо и двете семейства се отправили към хотела, надявайки се да открият там двамата бащи. Отишли двете женици в бара и там попаднали на супер пияните си мъже, които гледали като изгубени хамелеони. Жените поудели, хванали ги за ушите и ги задърпали по стаите. Следващите дни не били по-различни. Мъжете на бара, жените и децата навън. На Елена и Симона им писнало. Двете нахули в заведението и вдигнали голям скандал на Ванката и Галю пред гостите на бара. На двамата им станало супер тъпо и на следващия ден се чувствали мега гузни. След като Галин изтрезнял напълно, се обадил на Иван и му казал, че му дошла идея как да се реваншират на жените си. Двамата подготвили тайна романтична вечеря, спонсорирана главно от Галин, защото имал повече пари. Нали все пак имал собствен бизнес, макар и леко нелегален, а на децата дали някакви пари да ходят да се почерпят, за да не ги занимават. Вечерята била изпълнена с извинения, смях и спомени. Ванката и Галя обяснили, че осъзнали грешките си и обещали да се постараят за по-добри отношения. Елена и Симона били трогнати от жеста и решили да дадат 158 шанс на мъжете си. Така двете семейства посрещнали Коледа, благословени от новото си приятелство, още по-смирени и по-отговорни от предишните години. Весела Коледа! Ай!